get drunk. Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Даслар Проц и да, съжалявам, че нямаше много време видео, просто му мързеше да правя. Спокойно хора, почваме Даскало, пак няма да има така видеа, не, искам се, ще има пак видеа доста. Да видим днес нещата ни, тема ще е веселка стар. Да. Искам да видя, вижте новия ми самолет. Не, вижте новия самолет на баба. Да го видим. Самолет на баба Веселка. Самолет, иха. Да го видим. Опа. Баба Веселка може да играе игра, от сега казваме. И да видим, тези ги изкърчих от бой. Гледайте се игра. Боком прилича на Get Moving. Бабата не знае какво означава Get Moving пък. Бабата минава туториал. Вау. Не е много интересно да гледаме как баба Веселка. Да. Просто да видите. Не е интересно хора. Просто да видим. Ето. Да. Отслабване със специален масаж ефект за стягане на кожата и мускулите. Да. 7000 саба. То вече няма да го коментирам. Затова там няма дебели хора. Сломах 30 кила. Здравейте, приятели на фитнеса, гирите и отслабването. Тъй като имаше един коментар, където ми се пише, че много съм отслабнала и дават резултат. Сега ще ви покажа какъв масаж да си правите за отслабване без гири, нали, просто със собствените си ръце. Просто. 130. Само 105 килограма. Не тежи много. Само малко. Добре, да спрем тук клипа, защото както виждате, не ще получите тумор след малко. Както са бършите се едно ще стиснали в ръката си на разлепка или докато сте се бърза ръга са отцапали. Да. И до скоро. Дайте лайк, се абонирайте.